Ще направим ли твоето парти по-силно от всякога? Добре, и ние сме готови. Тази година специално за теб сме поканили DJ Дончо, Скандал, Вензи, Дара, Михаела Маринова, Кристиян Костов, Михаела Филева, Павел и Венци Венц, Балет Нова, Тита, Хриско. Къде ще бъде партито, питаш? Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2017. Твоето парти.